Ето, включих, снима се. Кой ще държи камерата? Ето, ама не беше получено. Аз се оближете малко. После това, Ако Душичка така се издържа. Пълен шар. Всички сме повече тук душите. добре, айде сега. Почваме. Галина да е много здрава, да е умна, щастлива и танцорка като мама. Айде, сега следващия. Да си правите. Айде сега, да е много щастлива, да е шеметно красива. Я може да стани само така стойката. Стойката, че ти Айде, комата. Окей. Айде следващия. Нещо ми е държава по главата. Заповядайте. така. Са всички са слушали по-малко. Да. Браво. Да бъдем много здрава. Ще стане здрава. Също да ръкавиш, аз няма да държиш. Ще помага ви Да е много здрава, да е най-добрата ученичка и най-добрата салса танцорка. Браво. Да е умна и много еманципирана. Да е здрава и може да открие целия свят. Да е здрава, щастлива и креативна в живота. Ама ти каза ли нещо? Да е още. Красива и щастлива. Отивам сега и И нажелавам да е здрава, щастлива и да покри целия свят. И по този повод има българска стотинка, има английска монетка и евро. И е платежоспособна навсякъде. За здраве много обувки на всичките Димистри под мен. Всички ли минали? Всички ли минали? Момент. Дай камерата, за да можеш да минеш. Да. Долу. Да е много интелигентна и да има много силен дух. Браво. Друг? Минаха ли всички? Всеки остана. Дай ще взема китката. Добре. Добре. Значи, връзваме ли сега? Не, чакай. Само да да кажа нещо. добре. Тук има едно българско левче. Никога да не забравя откъде са родителите й. И да е много красива, много здрава, много щастлива и много добра като мама и тати. Така, добре. Всички ли минаха? Да. Добре. Айде сега. Недейте да стягате много, нито много разхлабено, нито много стегнато. Първо, ето. Може да е по-разхлабено, но не е. Аз предпочитам по-чая. Лак. Ето няма на кой да се мера. Значи, боя си след това тези две. Ай, така. Те ли не стягате? Да, добре. Точно. Сега и го взимаш и се покачваш някъде. Не го знаеш, докато му хляба хлябала. Той хляби има Да, има едното парче, на това да е къщата за вас, за тялото си. Всичко свърши, Хайде да вземе на комата първо. Да държи, за да аз да катеря. Мама ще катери. Мама ще катери. Ето на комата тук си дай, защото скоро ще... Така. Ай, сега. Трябва да снимаме как се покатери. О, мама, чакай.
нашия голямата стълба. А това веднага ли трябва да се свърши? Не е казано на гардероба. Някъде да е по-високо от тебе. Е, тук може да го сложиш над детските. Защо е гардероб? Тук. Не, там не трябва възможно най-нависоко. Ами тая е стълба. На този гардероб най-добре, Това дъша и аз те държа. Чакай. Така не може да мога да се От тук се качи. Това е основа. Чакай, това се затвори така, бе. Прибиеме тук мама блага. Достатъчно също. Достатъчно много да кажа. Аз имам такава става. Това е много нестабилно. Карай. Аз се държа. Тя пък си закри лицето. Чакай. Айде. Сега добре. Да късмет. И сок. Айде. Айде да слеземе. Това за какво беше точно на високото? Каква беше символиката? Високите ще там цели. Сигурно да печели много, щом че да е с пари на високо. Да е на високо да кариера да направи. Да, ще ме направи. Ти питка. Айде да питаме си. Страшен оператор имаме. Невероятно. Да. Точно ти чака. Това на кой е твой? Не. Виж още малко. Славчика продължава. Ани, можем да покажем себе си мероприятие. Тя ще става все по-добре. Може да ти пуснем реклама в сладките работи от нас. Сладките работи от пакетия, ритуалчика. Хубаво е истри. Може да ви много здраво. След пипнах там за една секунда. Който иска да може да Той е долу и тя да примежи. Няма. Може ли снимаш? Не, стига. Спирам. Спирай. Матката е видно, сигурно ще бъде вечер.